Интересното относно седалките е, че тук това е камък, но в тази част предполагам, че е била разрушена и са го направили от пластмаса. Тук седалките са пластмасови. Това е как всъщност римските бани са работили. Водата идва и минава през тези арки. Върху арките по римско време е имало като пот и идеята е, че тези арки са държали пода да е топъл. Водата се топли от огъня и след това мозайките са впечатляващи и са изцяло запазени. Тази е абсолютно запазена. Първото, което ми прави впечатление поне на мене, е ето тази свастика. Мерида е един от най-обширните археологически обекти в Испания и световно наследство на ЮНЕСКО. Градът е основан през 25-та година преди новата ера от императорът Октавиан Август и името на града по това време е било Аугуста Емерита. Той е бил един от най-големите римски градове в Испания, защото се е намирал между важни и големи пътища и е бил отговорен за повече от 20 000 квадратни километра земя наоколо. Римският мост над река Гладиана е най-дългият оцелял мост от древността в цял свят. Той е дълъг 790 метра и е използван до ден днешен, само че е пешеходен. Още по римско време е удължаван няколко пъти, като се смята, че са добавени от двете страни общо около 5 допълнителни арки. От едната страна на моста има прикачена Алькасаба, което е крепост от мавританските времена. Тя е построена през 835 година и на нея човек може да се покачи и да види моста от високо. Реката е една от най-пълноводните, които съм виждала, а на кръговото преди моста има интересна бронзова скулптура, която е свързана с римляните. Скулптурата е известна като Капитолийската вълчица и показва вълчица, кърмеща две малки бебета. Тези бебета са митичните близнаци, основатели на Рим, Ромул и Рем. Тези две арки са били официалният вход на града през древността. А ако човек се вгледа в земята отпред, може до ден днешен да види вдълбнати следи от колелетата на колесниците, които са влизали в града. След идването на арабите, те са продължили да използват официалните входове на града и дори над една от арките се вижда надпис на арабски. Вътре в Алькасабата се вижда римската стена на града, но с липсващи камъни, защото арабите са взели от тези камъни, за да си построят техните крепостни стени. Може да се влезе в триетажна кула, също построена през 9 век. Най-отдолу под земята има цистерна, на първия етаж е била джамията, а на горния етаж е била кулата за комуникация. Отвънка над входа има черупка от мида, която е там за да напомня на вярващите тяхното задължение да се молят обърнати към Мека. Около 2000 войници са живели в Алькасабата, настанени в бараки, но под тези бараки при археологически разкопки през миналия век е разкрита много луксозна къща от римско време, която е строена между 3 и 4 век, като все още не всички части от къщата са открити. Това е римският театър в Мерида. Той е на повече от 2000 години, завършен изцяло през 15 или 16 век преди новата ера. И е използващ и работещ до ден днешен. През лятото тук се провежда Международния фестивал за класически театър. През юли и август месец почти всяка вечер има представление на този театър. Когато човек застане отпред на сцената и извика, самата конструкция е направена така, че да има ехо. И интересното относно седалките е, че тук това е камък, но в тази част предполагам, че е била разрушена и са го направили от пластмаса. Тук седалките са пластмасови. Има някои части с камък, други са пластмаса. А сега ще видим тъмните коридори на самия театър.
Амфитеатърът е завършен изцяло през 8 век преди новата ера и е построен за битки на гладиатори, битки на животни и битки на хора с животни. Има елипсовидна форма, а тази яма, която е по средата, е използвана за място, където са се държали животните преди да се пуснат на арената да се бият. Капацитета на амфитеатъра е за около 15 000 души, а седалките са организирани по августската идеология, която е, че на най-низките места в амфитеатъра сядат хората с най-висок статус. Това е музеят в Мерида. В него се намират абсолютно всички неща, като скулптури и надписи, които археолозите са намерили в разкопките. А на входа има карта как е изглеждал града по римско време. Всичко, което е в Каса де Амфитеатро, всъщност е принадлежало на един единствен човек по римско време. Това е била къща, където е имало работилници, бани, много персонал и много-много различни сгради. Когато обаче е идвал гост в тази къща, това е бил основният двор, където гостът е бил посрещнат и слуга е трябвало да дойде и всъщност да насочи човека на къде да ходи. Това, което е било над основната част от двора, отгоре е било празно, без покрив, а колоните са държали покрива и когато е валяло дъжд, водата е падала направо в аквадукта, който заобикаля цялата градина. Това е как всъщност римските бани са работили. Ето и в действителност как изглеждат структурата. Ето тук отдолу се пали огъня. Водата идва ето от там, отгоре имаше аквадукт. Водата идва и минава през тези арки. Върху арките по римско време е имало като пот и идеята е, че тези арки са държали пода да е топъл. Водата се топли от огъня и след това влиза на тук, където всъщност е банята, където хората са сядали. Тук се вижда, да, хората са сядали. И след това водата излиза от тук и влиза надолу и надолу има още бани и къщи. Мозайките са впечатляващи и са изцяло запазени. Тази е абсолютно запазена. Първото, което ми прави впечатление поне на мен е ето тази свастика, за която обаче няма абсолютно никакво обяснение написано отстрани, но в интернет пише, че свастиката всъщност е много често срещана в римските мозайки, чест символ, и има две теории, че е символ на слънцето или че е символ на войските. Тук са още няколко от мозайките, но това наистина са само част. Има цели зали с запазена мозайка, други символи, които са правили по това време. Например са Венера и Купидон. Има една зала, която е цялата с различни видове риби. И е впечатляващо, че тези мозайки са на близо 2000 години и са запазили красотата и цвета си до ден днешен. Циркът е построен през 20-та година преди новата ера и се намира извън стените на Старият град, на важен път, който свързва Кордоба с Толедо. Формата на цирка е в удължена U-образна форма и по средата има спина, която всъщност разделя арената. Циркът е използван за надбягване на колесници с 2 и с 4 коня и всъщност тази спина помага на състезанието да не се спира да се върти непрекъснато. Дължината е 400 метра, а ширината е 100 метра на арената и това място събира около 30 000 души. Кажи речи, цялото население на Мерида по това време е можело да се побере на тази в цирка. В света на римляните сградата на цирка е била пълна с символизъм. Може да се каже, че на нея се гледа като една малка вселена. Например, арената символизира земята,
Има 12 входа, колкото са месеците в годината. Винаги са били по 4 отбора, колкото са сезоните. Всяко състезание е било с 7 обиколки, за символизиращи дните на седмицата и така нататък и така нататък. Аквадуктът датира от първи век преди новата ера и е част от системата за захранване с вода на Мерида. Цялата система се е разрушила, но тя тръгва от язовира Прозерпина, където пък може човек да види все още подпорната стена от римско време. Този аквадукт зад мен се нарича аквадуктът на чудесата, защото хората казват, че си е цяло чудо, че той все още се е запазил. Според мен Мерида може да се види за един ден, но набързо всички забележителности просто да се прегледат. Ако човек иска наистина в детайли да разгледа всяка една забележителност, да научи за какво се е използвала всяка една сграда и да прочете подробно, смятам, че трябва 2 дни да остане в Мерида. Всички забележителности се заплащат, като най-економично е да се купи пакет, който да включва всички в едно, но не знам дали такъв билет би въжал 2 дни или само за един ден. И забележителностите не са на едно място. Трябва да се пътува с кола най-удобно между различните места.